Добре, че уважаваме зрители. Добре, че уважаваме зрители на bgbasket.com и на Sportmedia TV. Намираме се в новопостроената Овергас арена към училището Българско школо, което е построено от Овергас, където всеки момент ще започне двубоят от втория кръг на първенството на А-група за мъже между отборите на домакина Казино Капитал, Спартак МВР в жълтите екипи и госта Тракийския университет в червено-жълти от Стара Загора. Двата отбора влизат в този двубой след победа в първия си кръг. Казино Капитал, Спартак МВР вчели изключително трудно. Гостуването си на Варненския икономически университет с 88-83. Много интересен и успорен двубой от начало до край, но в края на двубоя гостите от София стигат до победата. 25 точки вкарва Михаил Танев. Тогава 18 Ивайло Вучков, 12 Христо Господинов. Тракийския университет постигна далеч по-лесен успех. Това се случи при домакинството на Дуна 2007 в Стара Загора с резултат 72-53. Както знаете, борът на Казино Капитал Спартак МВР реално е възроденият отбор на полицаите на Спартак МВР, който след няколко години прекъсване се завръща в българското първенство, този път в мъжката А група с основен спонсор Казино Капитал. Двата отбора излизат на терена със своите титулярни петици за жълтите, които са домакините от Казино Капитал Спартак МВР с номер 8 Ивайло Вучков, с номер 9 Александър Голов, 10 Иван Ценов, 13 капитаната Сен Саралийски и 14 Михаил Танев за Тракийски университет с 33-ти Милен Дудев, с 15 Георги Бързаков, 6-ти Евгений Иванов, 11 Ростислав Алексов и 10-ти номер е Ангел Ангелов. Старшиньор на Казино Капитал Спартак МВР е Красимир Дъргоев, за Тракийски университет е воден от Тодор Тенев.
съди днешния двой са Татяна Вълчева и Ангелонов. Дежурният представител на БФБ е Руско Русев. Михаил Танев е с топката към Сара Лийски. Първи две точки в двубоя за домакините от казино Капитал Спартак МВР, които са основният фаворит за първото място в този сезон. Са чудесно Дудев към Ангелонов. Той обаче пропусна под самия кош. Ангелов национал до 18 години това лято. Юношески национал, който бе част от отбора за европейско първенство в Литва и Латвия, който стигна до 8 място в Европа. Сега Иван Ценов добре използва ръстовото си предимство пред Милен Дудев и кара втория кош за домакините. Нарушение сега на Асен Саралиски срещу Ростислав Алексов. Евгений Иванов пропуска, борба за Ивайло Вучков. Евгений Иванов юноша на Тунджа Ямбол, нарушение на Милен Дудев. Предполагате повечето. Реално отборът на Тракийски университет е нещо като втори отбор на Берой Стара Загора. Тези момчета повече тренират и мъжете. Разбира се, липсват имена като Васил Александров, Владимир Дафинов, които в онзи ден бяха в мъжкия състав в Варна. Дудев сега сбърка при подаването. Добре бе затворен. Сара Лийски към Иван Ценов. Пропус на Иван Ценов. Добавя Евгений Иванов, Дудев отново. Нарушение на Александър Голов. Георги Бързаков стреля от тройката и бележи още при първата стрела Георги Бързаков. Първи кош за Тракийския университет в двубоя. 4 на 3 водят домакините. В жълти екипи, които сега правят атака. Гогов към Саралиски, той е фолиран от Евгений Иванов. Първа смяна остава на домакините. Повислав Шуранов с номер 6 и се появява в игра на мястото на Иван Ценов. Тарески точен само при втория си опит. 5 на 3 за домакините. Сигурност могат да получат предимство от това, че пеките ме по-дълги, могат да използват повече играчи. Гогов сега пропуска на бързата атака. Георги Бързаков с борбата към Милен Дудев. Дудев. Две точки за Милен Дудев и равенство в резултата. Играчки сега на Ивайло Лучков. И топка за гостите от Стара Загора. Сам е Ангелов на тройката, неточно. Шуранов. Второ лично решение за Милен Дудев е това. Дудев.
Само стана Михаил Танев на тройката, много къс трава, Барзаков. Хвана топката, даде на Дудев, той обаче не очакваше. И не успя да въде. А тя излезе в аут. Вучков бележи от тройка, 8 на 5. Страхотна тройка на Георги Барзаков, втора за него, изтичаше времето за нападение на гостите. Барзаков успява да отбележи. Саме Шуранов на тройката реши да не стреля, да не ства търси подаване към Сарлийски. Той спаси топката, но тя падна в ръцете на играча на гостите. Ген Иванов към Барзаков и 8 точка за него и 10-8 за Тракийския университет. И прекъсване първо в този дълъг полза Красимир Дъгоев, старшния орд на казино Капитал Спартак МВР. Край на прекъснето, за първи път в игра за домакините се появява номер 5, Боян Тенев. Без мен е състава на гостите, които, както ви казах, по-къс състав от своя съперник. Какъв проблем има на съдийската маса преди това двата отбора. Са призовани да се завърнат на пейките. Проблемът е с часовника над таблото. Над кошовете. Изгасна за часовника за 24 секунди. Сега е оправено. Да видим дали ще трябва да чакаме 6 минути и 9 секунди, ако не се лъжа, оставаха. Вече всичко наред. Явно ще поне до края на тази първа част ще се отборява ръчно. Пробив на Михаил Танев, пропуск, борба за Ростислав Алексов. Дудев към Алексов. Успокоява играта той. Алексов юноша на Черноморец Бургас и той това лятото иде в Стара Загора. Дудев. Чудесен пас на Дудев към Алексов, но не се получи до край. Нова смяна състава на домакирите. Михаил Танев излиза. И
На него място за първи път в играта номер 12 Руслав Колев. Получава Сарайски под кошето. Топката излезе. И борба за гостите. Ангел Ангелов. Към Евгений Иванов. Дудев. Дудев. Чудесно към Алексов. Той се забави, пропусна и борба там се пак за Ангел Ангелов. Той бележи и е фаулиран от Ивайло Вучков. Ще заставяме наказателната линия. Пропуск на наказателната линия, обаче пасът на Шуранов към Колев бе прекалено висок. И топът излезе в аут. 12-8 бой от гостите от Стара Загора. Георги Бързаков, Ангел Ангелов. Евгений Иванов получава Алексов към Дудев. Елен Дудев. Алексов по крайната линия, връща на Дудев. Дудев обаче е настъпил. И е отсъден аут. Топка за казино Капитал Спартак МВР. Най-кратна тима Шуранов към Сара Лиски. Нарушение има на Алексов и Сарлишки ще изпълняват два наказателни удара. Алексов. Първо лично нарушение. Четвърто отборно. Смяна в отборно. За първи път от игра излиза Ивайло Вучков. На него място Христо Господинов, номер 11. Стана домакините. Не мога да ви кажа колко време има до края на тази част, тъй като никой не е споменал. Припомня ви, че часовника бе рестартиран. Точен е при втори опит Сара Лиски. На 9 е резултата в полза на гостите от Стара Загора. Евгений Иванов бележи с леки съмнения за крачки, обаче не, няма такова отсъждане. 14-9. Шуранов от тройката, прекалено избърза тук. С това свое отиграване Дудев. Добре, искаше да намери Руслав Алексов, но Шуранов пресече този пас и сега Шуранов предполагам. И след този така на него място се вирява, ще в игра Александър Гогов. Дудев, блокиране от Гогов. Христо Господинов си топката, тя пана в Евгений Иванов, той изпусна. В крайна сметка борба за домакините и нарушение на Руслав Алексов. На 2-3 пъти гостите спореха, че някои от играчите на жълто е настъпил в крайната линия. Вместо това второ лично решение за Руслав Алексов. Излиза Боян Тенев. Ивай Лучко се връща в игра с номер 8. Лично нарушение трябва да изпълнява. Два наказателни удара по щатите трябва да изпълнява Александър Гогов. Нарушението е било срещу Боян Тенев. И ако успее при втори опит, тогава ще бъде сменен.
Точен е само при втори опит Тенев. 14 на 10 за гостите и сега Вучко вече може да влезе в игра. Георги Бързаков. Пропусна третия си опит от тройката Бързаков. Да е си наумил да стреля още при получаването. Гогов сега към Вучков. Саралийски. 10 секунди за нападение. Гогов. Грешен пас на Гогов. Ангел Ангелов към Георги Бързаков. Бързаков изпусна топката под самия кош. И след това нарушение бе принуден да извърши Ангел Ангелов. Бързаков. Изпусна да направи предат на своя отбора 6 точки. Места тя може да стане 2, ако Саралийски бъде точно от наказателната линия. Точен е Цветелин Младенов за първи път в игра с номер 15. Радослав Колев излезе. Дудев. Към Бързаков. Радослав Алексов. Алексов тръгва към коша. Грешен пас. Те пак е Ангел Ангов. И от топка. Тя остава притежание на Тракийския университет, но има 5 секунди за нападение. Саме Бързаков на тройката бе изпуснат сам. Пропусна да отбележи. А борбата е за домакините. Гогов. Но Саралийски. Саме Вучков. Стрела за 2 точки. Не точно добре се бори Ангел Ангелов. Може за Тракийски университет. Дудев. Много е бърз Милен Дудев. Не можа да бъде спрям. Сега Гогов пробива и нарушение срещу него. Ще започнат да тежат тези лични нарушения на гостите от Стара Загора. Фалът е на Евгений Иванов. Той сега ще бъде заменен от номер 51. Това е Йордан Иванов. 2 минути и 6 секунди има до края на първата част. Гогов е точен, 16 на 15 водят гостите. А Евгений Иванов, Руслав Алексов и Милен Дудев имат две лични нарушения за Тракийския университет. Сега Бързаков добре се освободи, но бе затворен от Саралийски. Алексов тръгва на пробив, нарушение на Саралийски и кош от Себори. Алексов ще затане наказателната линия. Номер 13-ти Саралийски, второ лично решение, четвърто отборно. Второ лично решение за Саралийски е това. А Алексов прави отново разликата 4 точки. Цветелин Младенов. Добре, Христо Господинов към Саралийски, който чудесно се беше наместил. И връща 2 от точките. 2 аванси за гостите. Бързаков. Дудев към Бързаков. Йордан Иванов. Но не точно стрела на Йордан Иванов, но добре бе попречено от Ивайло Вучков. Бързаков успя да спре с глава тази атака на домакините. Възможност за казино като Спартак Мевре да изравни резултата. Тели Маденов. Нарушение на Йордан Иванов и кош срещу
кож за Цветелин Младенов. Иванов сега ще седне на его място. Сафамил Кътмо. Евгений. Минута и 2 секунди до края на първата част. Пропуск на Стрима Ден в линията. Нарушение след това него срещу Алексов и Рустав Алексов стива на наказателната линия. Държи Алексов първи опит. За Туркийския университет. Алексов излиза на него място номер 12, Петър Танков. Излиза на 11, Алексов излиза на 12, Танков. Саме Саралиски заравня бързо резултата. Попука се тук защита на гостите. Евгений Иванов, добре запазен от Бучков, Бързаков. Новият Евгений Иванов, той ще стреля от тройката, пропуск там. Христо господин с борбата. Дълъг пас, много висок. За втори път се получава такава грешка за състава на домакините. Преди това Владислав Шарамов. Прекъсване се ползва Тодор Тене. 25 секунди преди края на първата част. Следно нападение за тази първа част за Тракийския университет. 10 секунди остават. Дудев към Ангел Ангелов. Той бележи и е фаулиран от Христо Господинов при оставащи 3 секунди до края. Ще изпълня един наказателен удар. Възможно да направи предната на съотбор 3 точки, така да завърши първото полувреме. Успя с малко повече късмет да отбележи. Топката стигна в предно поле Младенов. И последната секунда. Успява да вкара по невероятен начин Цветелин Младенов. Много сериозна грешка за гостите от Стара Загора. Допуснаха много лесно да им бъде отбелязан кош, само за 3 секунди. И така предината им е само една точка след първите 10 минути игра, 24-23.
време за начало на втората четвърт. На двобоя 15 Светлина Демов, 9 Александър Гогов, 13 Асен Саралийски, 8 Ивай Лучков, 11 Христо Господинов на терена за домакините от казино Капитол Спартак МВР за Тракийски университет. В игра 33 Милен Дуда 15, Георги Бардаков 6, Евгений Иванов 10, Тан Гангов 11, Ростислав Алексов, Евгений Иванов към Алексов. Алексов имаше и нарушение сякаш срещу Алексов. Не е отсъдено от съдиите. Гогов. Две точки за Александър Гогов и нова при нас домакините. Будев. Фаул този път отсъден на Ивайло Вучков. Ангел пропусна, фана си топката, не е много спя в крайна сметка, добре се превари Христо Господинов и Ивайло Вучков. Към Гогов, пита Алеоп, пас, не се получи. Дудев към Ростислав Алексов, крак на Асен Саралийски. Дудев от тройката бележи 27-25. Бучков с опит да върне този кош, пропуска, борба за Милен Дудев. Сам е Барзаков, Дудев го видя, Барзаков стреля за две точки и бележи 29-25, а Георги Барзаков става с двуцифрена точка Ким. Светелин Младенов са обаче върши тези две точки. Барзаков 10. С домакините толкова има Сен Саралийски. Ангел Ангелов към Евгений Иванов. Иванов към Алексов. Той е блокиран и топка за Тракийския университет. 6 секунди. Имат гостите от Стара Загора до края на атаката. Грешен пас сега на Милен Дудев. Ще има на един. Младенов. Пропуск. Там е Вучков. И той пропуска. В крайна сметка борба за Евгений Иванов. Възможност за гостите. Трима на един. Алексов. Ангел Ангелов. И той пропусна. Топка за казино Капитол Спартак МВР. Грешки и за двата отбора на бързите на атаки. Наистина първо при 4-1 казино Капитол, играч на казино Капитол Спартак МВР не можаха да вкарат след това. При 3-1 тези на Тракийския университет пропуснаха. Господинов към Ивайло Вучков. Не, Саралийски, добре се намести Господинов и бележи, изравнява резултата. 29-29. Ангел към Барзаков, Дудев. Дудев към Евгений Иванов. Евгений Иванов, добре към Ангел. Той е фаулиран от Ивайло Вучков. Смяна остава на домакините. Михаил Танес, номер 14. За мен именно Вучков. Почен Ангел Ангел.
точки, 31-29, гости продължават да водят по-често в резултата, след като поведаха още през първата част. Христо Годинов е сам. Пропуск на господин, борба за Евгений Иванов. Дари топката в кръка с Евгений Иванов. А Цетели Младенов вкарва лесно две точки. Будев. А Кранслов резултата. От ръцета на Михил Танев влиза топката в саут. Бързаков е сам в ъгъл, стрелба от ръката на Георги Бързаков, къса, борба за Христо Господинов. Цели Маденов към Гогов, стрелба Гогов, 3 точки пропуск, борба за Михаил Танев, като се пана в него. Цели Маденов сам, на Христо Господинов. Гогов. Това за две точки бележи Иван, Александър Голов, прощавайте, 33-31. Данилов, Евгений Иванов, настройката, топката излезе, топка за Тракийски университет. Получава организира новото нападение на Тракийския университет. На време Йордан Иванов спойде в игра място на Евгений Иванов. Допусна Ангел, сега тройката. Дудев обаче спаси топката. Грешка обаче на Йордан Иванов. Михаил Танев. Допуска там и Голов не можава. Добави попречка с двамата. Бандаков, Йордан Иванов. Стъпива на крайната линия. От грешки. Дискутинов е фолиран от Анги Ангел. Второ лично решение това за него. Бързаков сега излиза, заменен от Живко Гочев. Взима ден в топката за макините. Към Сара Лиски. Той вижда Ивайло Лучко сам, Ивайло Лучко се върна в игра, пропуск при стрелата и Русав Алексов взима борбата. Избърза обаче подаването, избърка. Сталин Младенов. Михаил Танев, тръгва на пробив и въпочва за Михаил Танев. 35-31 за домакините от казино Капитал Спартак МВР. Найманов не може да хване топката. Лучков към Цветели Младенов. Прекъсване за Тодор Тенев. 37-31 повежда отборът на домакините в жълти екипи.
Там прекъснат Евгений Ромов, сигурно в игра за гостите, за домакините. Радослав Колев сменя Асен Саралиски. Гудър с топката. Топка с подаването. Или Младенов получава. Две точки бих Или Младенов. Сав Алексов. Саме няма да може да бърза. Евгений Иванов. Илко Гочев. Дудев. Стреля от тройката Милен Дудев. Пропуск. Там борба за Христо Господинов. Танев ще завърши не без покоявам 10 точки вече предината на домакините. Серия от 12 на 0 правите. Поставите от 14 на 0. Червени екипи и Колев пробива и е фаулиран от Ангел Ангелов. Трето лично решение за Ангелов. А Колев стига наказателната линия. Ангелов излиза, Гочев ще го замени. Ето Барзаков се върна преди малко в игра. На място има на Гочев, но Ангел сега трябва да бъде сменен заради тези три лични нарушения. Серията за казино капитал Спартак Мегаре продължава. Значи 15 на 0. Три снова с домакините. Откъснаха се те много сериозно напред. Евгений Иванов от тройката. Пропуск, борба за Дудев, така да крадне. Алексов към Бързаков, пак Дудев. Живко Гочев. Георги Бързаков, не успява, това е добре топ. Дудев е само в ъгъла, много неточно. 4 на 1 са пак домакините. Бързаков добре спря този пас с крак. Ивайло Вучков, 45 на 31 минута и 25 секунди. Евгений Иванов, Дудев, Георги Бързаков, Живко Гочев. Грешен пас за Гочев. А Радослав Колев, абсолютно сам Вучков го видя. Към Бързаков, Бързаков по тройката и той пропуска. Продължава лошо
лошата серия за гостите. Последния кош бе преди 7 минути. Колев. Кош за Радослав Колев и нарушение на Радослав Алексов. И се появява Тодор Атанасов и Гочев излезе. То се е стрелата на Колев. Евгений Иванов взима борбата. Трава на Лексов. Точна. Христо Господинов. Грешен пас сега на Михаил Танев, той избърза. Дудев. Тъмбър Заков. Последни 10 секунди има от тази четвърт, не трябва да се бърза. Милен Дудев. Тодор Атанасов. Евгений Иванов трябва да стреля, прави го неточно и така завърша първото време при резултат 49 на 31 за казино Капитал Спартак МВР след серия от 22 на 0. Точно второ време на добоя от втори кръг на мъжката група между отборите на казино Капитал Спартак МВР в жълти екипи и Тракийски Университет в червени. След първите 20 минути домакините водят с 49 на 31 след изключително силен край. На първото полувреме те го завършиха с серия от 22 на 0. Така се откъснаха, което ще ми направи със сигурност по-спокойно. Второто по време. 15-3 Младен, 14 Михаил Танев, 8 Ивай Вучков, 11 Христо Господинов, 12 Радослав Колев на терена за домакините. За гостите 33 Милен Дудев, 15 Георги Бързаков, 6 Евгений Иванов, 10 Ангел Ангелов, който сега опита пробив. И 11 Радослав Алексов, 3 секунди да нападение имат гостите. Страван Евгений Иванов от тройката. Пусна Стели Младенов към Лучков, лесни две точки. Ако към Ростов Алексов, той към Ангел Ангел. Изпусна топ Ангел от Христо Господин. Не, от Евгений Иванов в крайна сметка. Чуден от това решение, но няма как да го промени. Радослав Колев на
нарушение на Евгений Иванов, трето за него и два наказателни удара за Колев. Трябва да приключи тази лоша серия за гостите, които успяха да отбележат. За три път след трета минута на втората част. По-бързо обаче Руслав Коле връща тези две точки. И 54 на 33 за казино капитал Спартак МВР. Има да имам сам напред Ивайло Вучков, който пропусна да забие. Христо Господин обаче хвана борбата и отбелязва. На 36 водят домакините. Вървят към втората си поредна победа в това първенство. Припомня ви, първи кръг те биха. Като го основно интересен матч отборът на Икономическия университет Варна. Будев към Ангел, той чудес, към Руслав Алексов, две точки. За Алексов. Крачки на Руслав Колев. Въпреки доброто подаване на Михаил Танев. Боян Тенев. С номер 5 заменя именно Михаил Танев. Състава на домакините. Който спря бързата атака, бяха останали. Трима на двама домакините, а преди това той направи грешка с подаването. Пролично решение за бързак е това. Кара след това. Бързаков от тройката. Дълга. Точна стрела на Георги Бързаков. Решение тук на Цветели Младенов срещу Дудев, избута го. Младенов избута Дудев, определено.
отбор на Тракийски университет при раздача 7 на 38 за казино Капитал Спартак. МВР домакините принуждават Тодор Тенев да поиска тайм-аут, за да обясни на своите момчета и им каже за техните грешки. Дудев от тройката, къса с тръбата му. Борба за домакините, Боян Тенев. Тръба за две точки на Тенев. Точен е. Въркича избърза в този случай. Те пак успява да вкара. Тази три точки вече предината на домакините. Евгений Иванов към Ростислав Алексов. Алексов. Пропусна Алексов. Борба за Вучков. Вучков към Ростислав Колев. Тенев отново стреля този път. Тройката пропуска. Нарушение на Христо Господинов. Сега при подаването на Георги Бързаков, Лучков, и той много лошо подаде. Бързаков на тройката към Ростислав Алексов. Анги Ангел, Теодора Танасов. Зами при малко Евгений Иванов. Дудев. Трябва да стреля някой. Атанасов. Блокиран от Ивай Вучков. Вучков. Този път не тръгна да забива, за да не направи като при малко и да изпусне. А вкарва. Две точки. 25 аванс на домакините. Анги Ангелов към Бързаков. Две точки за Георги Бързаков. Като на изключително лесно мина през защита на гостите от единия край на игрището до другия. Нарушение на Вучков тук. Ето за него Иван Ценов. Сега ще го замени Ценов. Почва титулярно, излезе малко след началото и тогава не се вече появява в игра.
Саме на тройката, стреля, пропуск, борбата е за Цители Младенов, Тодоров го е фаулирал. Трети фаул за Дудев. И много мощно успява да завърши. Дудев. Тодор Атанасов. Бързаков. По метър за тройката. Точно страна на Георги Бързаков. Тенев, 6 секунди. Тенев към Христо Господинов. Нарушение на Георги Бързаков и кош за Христо Господинов. Минути по мен при крайна трета част. Излиза Стислав Алексов. На едно място Петър Танков. Рабана Христос Лев, топката не стигна дори до ринга. Йордан Иванов завършва в игра с 51 номер. За гости излиза Тодор Атанасов, пазва домакините за първи път. Вентислав Малуилов с номер 4. Финтира Боян Тенев, но дълга без тръбата, но Петър Танков добре се бори и уладява борбата в нападение. Бързаков. Ангел по тройката, не точно. Нарушението е на Вентислав Манойлов и топка за Тракийския университет. И вкарва две точки. Шестнадесет вече има. Сетрима Ленов, Иван Ценов връщат. Лесно коша домакините. Ангелов отново питва тройката, пак пропуска този път къса. Изтрелбата му последни 15 секунди на трета част. Денов към Тодор Колев, той отново много мощно подкоша се. Намести, бележи, така завършва трета част при резултат 76 на 45 за домакините. И със сигурност те ще спечелят втората спорена победа в първенството.
начало на последната част от този двубой, чийто завършък е предизвестен. Казино Капитол Спартак Мевре ще спечели втора победа в първенството, първото си домакинство след възраждането на отбора на полицаите, което се случи благодарение на новия спонсор на Има Казино Капитол, лицето на господин Рами и на спортния директор Гинко Василев, който е бивши играч на Спартак МВР. Евгений Мороз сега пробива, пропуска, борба за Иван Ценов, той към Кали Младенов. Нямат отговор за зона защита на Лукините. Играчите в червено, както те започват да играят зона. Почнаха да трупат и аванса. Тук имаше крачки на Дудев. Доста пресилено обсъждане. Иван Ценов. Лима Денов към Вецлав Мунилов. Той пък много бърза с тази страва. Все пак успява да отбележи. Иван Ценов добре пресече паса, след това още по-хубаво намери Цветели Маденов и тайм-аут за Тодор Тенев при резултат 83-45 за Казино Капитол Спартак МВР. Подновена е играта при аванс 38 точки за отборът на Казино Капитал Спартак МВР. Нарушение тук на Боян Тенев. Точно тройката, борба за него, топка се върна. Бързаков, Дудев. Я добре, Сами Иванов, той идва на пройка. Бази към Бързаков, по тройката Георги Бързаков, три точки. Кристин Делчев се появи в игра за домакинец, номер 7. А Владислав Шуранов замени Цветели Младенов. Бързаков отново от тройката. Пак бележи 22 точки за Георги Бързаков. Тройката пропуска, борба за Гогов, който скочи най-високо. След това си отбеляза кош. Дудев пробива, подава на Йордан Иванов.
Мързаков, той към Евгений Иванов, първа тройка към Евгений Иванов. Тройка в трета поредна, атака за гостите. Тяха да понамалят разликата, 31 точки вече, без стигнал до 38. Дудев. Към Мързаков. Пропуск на Гори Мързаков. Попаща се той. Това да му направи чудър Богов. Боян Тенев. Там фазове късни дълчи няма да продава. Тенев направи го след това. Той стреля от тройката много късо. Това Шорано фолира Дудев. Късване по полза Крисмир Драгоев, старши народ на Зимно капитал Спартак МВР. Сега на Йордан Иванов от тройката за гостите. Делчев. Фаулира. Фаулиран е Делчев, а също време успява да отбележи един кош и ще застане на наказателната линия. За Тракийския университет излиза Йордан Иванов. Почен дече в показателната линия. Ангелов, той пропуска там база Мануилов. Богов, Тенев. Реши да не стреля Тенефа да изчака. Чудесен алюп пас към Делчев, той обаче не успя да отбележи. Чест секунди за атака Тенев. Две точки за Боян Тенев. Рано сега път повиза в фаут. Ангелов към Дудев, нарушение на Шорано. Второ за него, трето за отбора в тази част. Анги Ангел получава към Евгений Иванов, т.е. срещу Делчев от кошчето Евгений Иванов. Добре се намести, пропуска, но е фаулиран и ще изпълнява два наказателни удара.
50 на 56 водят домакините. Голям Тенев от тройката пропуска. Баз Ангел Ангел. Беше при подаването Дудеш. Топата ще бъде за казино капитал Спартак МВР. 4 минути и 26 секунди имат до края на този двубой. Защита преминаха гостите от Стара Загора, Шуранов от тройката. Бележи. 37 точки преди една за домакините. 38 метра, тя е най-голямата в момента. Дудев. Връща на Дудев, но Дудев е бил извън терена и топка за домакините. Ростов Алексов, топка пак падна при него. Крачки на Венцов Мануил. Първи път в игра за Тракийския университет се появява Атанас Зунов, номер 8. Ростов Алексов излезе. Ген Иванов. Сега на Шуранов и Дудев ще застане на казателната линия. Ето това е пето отборно за казино капитал Спартак МВР. Съставане на домакините Иван Ценов ще се върне в игра. И до нарушението казаха пето от масата, но не би трябвало да е пето, така че Ценов няма да се появи на терена. Развалиха му удоволствието от това да влезе да поиграе в последните минути. Дудев е точно от наказателната линия. Втори опит, Венцов Манойл с борбата. Шуранов, спира се на казателната линия, къса е стрелбата. База Озунов към Евгений Иванов. Иванов към Бързаков. Две точки за Георги Бързаков. Тенев, от тройката Тенев. Къса е неговият опит. 3 минути до края. Ангангел е само на тройката. Тръгват към коша, към Бързаков. Бързаков за 3 точки. Пропуск, борба за Кристин Делчев. Добре, Шуранов към Тенев. Той към Делчев. Делчев пробива, пропуска. Евгений Иванов към Ангангел. Бързаков спира се, стреля с табло. Бележи Георги Бързаков. И две точки прената на домакините. Гогов към Манойлов. Манойлов. Нарушение срещу Манойлов. И два наказателни удара. Живко Гочев и Петър Танко ще завършат двубоя за Тракийския университет. Появят се в игра на местата на Ани Ангелов и Георги Бързаков. Бързаков излиза като най-резултатът в този двубой с 26 точки.
Тя Малунио само при втория си опит. 94 на 61. Единствената въпросителност става е тази дали Козимко Спартак Мадуре ще кара 100 точки. Обаче сега не посмява да стреля. Тройката, въпреки че беше сам, Евгений Иванов. Иванов към Петър Танков. Нов Иванов. Ето, стреля Иванов. Две точки за Евгений Иванов. Богов. Шоранов към Тенев. Пак Шоранов голкото на тройката. И точна страва. Решение на Монуилов и Живко Гочев ще изпълнява два наказателни удара. Гочев да запише името си след реализаторите в този бой с една точка. Шоранов към Делчев. Венцлав Монил пак Шоранов. Шоранов. Айли опас към Делчев, но отново не се получи. Делчев срещу Евгений Иванов и два наказателни удара отново има за отбора на гостите. Прената по 30 точки, 28. Шоранов изпусна топката. Изпусна се тя, след това не спортсменско нарушение на Шоранов срещу Милен Дудев. Това наказателно удара за Дудев и топка за Тракийски университет. Ще има, остават 57 секунди до края на този двубой. Прекъсване реши да вземе старшен от наказин, който е Спартак Мевер Красимир Драгоев. 57 секунди преди края на този матч, който отдавна е решен. Прекъсна топката за Тракийски университет след неспортсменско нарушение, а сега пък и Тодор Тенев реши да вземе прекъсване. Не мога да ви кажа защо, явно.
за да отговоря на своя колега, който взима тайм-аут при такава разлика. Тенев не говори абсолютно нищо на своите момчета, тъй като Драгоев чертае комбинация на домакините. Но ненужно забавяне на двубоя се получава в края. Кого ще получава? Гочев. Добре към Петър Танков, той обаче не успява да хване топката. И тя излезе в аут. 47 секунди. До края на срещата няма да стигна до 100 точки домакините. Но не е нужно. Те печелят този бой, крачки на Кристин Делчев. Тенев края на топката. Е това. Това трябваше да бъде най-спортсменско нарушение на Дудев. Хвана отзад Тенев. Нали, както преди малко Шуранов хвана Дудев, но следите решиха друго. Топка за Казино Капитал Спартак Мевери. 21 секунди. Последната атака в матча. И трябва да бъде това. Получава Тенев. Няма последната атака, не знаем за къде бързаше Тенев. Танков не успява да хване топката и тя остава, те пак ще остане приближение на Казино Капитал Спартак МВР. Манойлов и той избърза, все пак успява да отбележи. Получи пак с кошието. Там е Танзунов на тройката и бележи, той успява да се разпише в този двубой. А Тенев зад центъра за малко. Успее да вкара тройка така. Край на този двубой при резултат 96 на 71 в полза на Казино Капитал Спартак МВР.